Хоризонт. Предишния път, когато ни гостуваха, беше в началото на 2015 година, в навечерието на празник. Радиото ставаше на 80 години. Днес те отново са наши гости, този път, за да разкажат за Родно радио, клуб на дългогодишния радиоработник. В първите часове на неделя, 26 ноември, посрещаме в студиото на Нощен хоризонт госпожа Антоанета Радославова и господин Захари Миленков, уредници в Музея за история на радиото в България. Привет от екипа, звукорежисьор е Димитър Хаджиилиев, музикален редактор е Елеонора Николова, аз съм Кармен Манукян. Начините за връзка с нас 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Телефонните линии ще отворим след 1 часа. Можете също да ни пишете в Skype, ще ни намерите като Нощен хоризонт, една дума на латиница. Спокойна нощ и приятно слушане! Sentar
Вие слушате Нощен хоризонт. Ще се опитаме да ги регулираме слушалките. Добре дошли на двамата ни гости. Доктор Антоанета Радославова, доктор по музикознание, инженер Захари Миленков и двамата уредници в Музея за история на радиото в България. Благодарим за поканата. И аз благодаря. Преди няколко дена на вас писах, господин Миленков, във Фейсбук, с покана да ни гостувате. Вие казахте, по каква тема? Казвам, за клуба на дългогодишния радиоработник. И вие казахте, и питам, как ви се струва? Вие казахте, богоугодно. Да. Така е. И нашия клуб на дългогодишния радиоработник съществува доста отдавна, още от 2006 година. Той се появи, както има една българска поговорка, всяко зло за добро. Факултета по журналистика навлезе в един много сериозен строителен ремонт, двете му крила, и това наложи извеждане на музейната експозиция в една отделна зала на партера. Това ми даде така възможност да предложа и да реализираме този клуб на дългогодишния радиоработник, защото вече в отделната зала можеха да дойдат наши гости и да останат продължително време, докато в студията, учебните студия, там можеха да минат, да разгледат и да излезат. Помагаха ми много два наши радиоработници, мои колеги и приятели. На първо място отбелязвам Ангел Опалчанов, който вече не е жив, и веднага успоредно с него и Димитър Палашев, който и до сега продължава да помага изключително полезно на музея. Те се включиха така активно. Идеята беше да поканим наши дългогодишни радиоработници и пенсионери, и непенсионери да ни гостуват. При това гостуване имаше възможност да донесат свои снимки от годините в радиото, от работата си в радиото, които да преснимат да останат за фонда, да разкажат това, което си спомнят, самите те да се видят, защото, знаете ли, в момента, когато човек се пенсионира, като че ли изпада в някакво безвъздушно пространство от това, което до вчера е правил. С тези хора, с които се е виждал, с които е споделял и служебна работа, и лични проблеми и успехи, изведнъж ще остават сами. Тази функция на този клуб е много важна. Наскоро, преди, няма 5-6 дни, ми се обади една наша колежка, на времето работиш в радиото, след това премина и се пенсионира в телевизията. Там имат клуб на пенсионера. И тя сподели какво правят. Събират се, хапват, пиват и говорят за болести. Тя правеше сондаж, кога биха могли да дойдат, да покани техната група, да дойдат. Вземат пример. Да видят как е при нас. Има какво да се види. Вярно е, че при нас и по-рано, при първия, така бих казал, вариант на клуба ни, и тогава някой донесеше, най-често се спомням, вишновка с вишните вътре, да се почерпат колегите там, които присъстват. Но най-важното беше, че те идваха с така усмивка, с добро настроение и с желание, макар и малко, да помогнат за събиране на историята на радиото. И доста неща се бяха събрани. Десетки снимки влезоха в нашия фонд, които сега вече няма как да бъдат събрани. Част от тези хора вече не са живи. Може би ще даде отговор на задачите на този клуб, ако дадете възможност да прослушаме спомени, част от спомените на историка на радиото, професор Веселин Димитров, който разказва как е събирал информацията, за да напише двата тома за история на радиото. Нека да чуем. Добре, нека да чуем.
Трудно е, разбира се, на автора, на каквото и да е съчинение, сам да дава оценка на своята работа. Това, което мога да кажа, е, че съм много доволен, че завърших една работа, над която се трудих 20 години. Мога да обясня, ако искате, защо 20 години. Оказва се, че всички документални извори, свързани с историята на радиото в България, не само на българското радио, на всякакъв вид радио в България, неговото присъствие, като културен феномен, не са струпани на едно място. И аз и в предговора на съчинението си казвам, че ако историка на печата е много пъти по-облагодетелстван от историка на радиото, тъй като вестниците са събрани малко или повече и в Народната библиотека в София и в други библиотеки, материалите, които трябваше да събирам, да търся, да съпоставям документални източници, са пръснати на много места, не само в София, но и в цяла България, на много неочаквани места в българския печат, в частни колекции, в архива на Министерство на съобщенията, тогавашното, из военните архиви, военно-морски сбирки, най-различни места, най-различни места. Това, разбира се, ми отне измерено много време. Освен това, за съжаление, както някак да съм писал пък на друго място, ние пропуснахме един шанс, който сега вие не трябва да пропускате, да разговаряме обстойно, сериозно, да правим анкети, интервюта с хората, които са създавали радиото в България през последните 50-60 години. Те бяха между нас, те бяха наши колеги и внезапно в един момент забелязахме как те от жива история се превръщат само в история. Така че аз успях да се докосна за щастие едва само до 3 или 4 души, които можеха на преклонна възраст да дадат малко или повече автентични сведения. В този смисъл аз съм доволен. А иначе студентите, тъй като трябва да учат по този учебник, не знам колко ще бъдат доволни, тъй като книгата е много голяма. Общо някъде около 700 страници се събират в двата тома, затова и излязаха два тома, да не поради техното особено значение. И надявам се, че журналистите, които се занимават с радио, също така могат да почерпат нещо полезно там. Да ви кажа също така защо. Изпреварвайки един ваш, може би, въпрос. Аз съм се пазил, особено във втората част на книгата ми, която разглежда нашето радио вече като професионално радио от 1935 година насам, когато то става държавна институция. Пазил съм се от всякакви намеци, от всякакви сравнения, от всичко това, което е било и което става, защото знаете, че ние българите сме склонни понякога да казваме, ей, виж кога е било измислено това, пък ние сега го преоткриваме и общо взето се придържаме към правилото за добре забравеното старо, че е много ново. Аз съм изложил фактологията, опитал съм се да покажа примери с всички видове български радиопредавания от 1935 година насам, т.е. до 1944 година, когато завършва този период от живота на нашето радио, свързан с промяната в обществено-политическата система, напълно естествено. А оттам нататък вече оставям всичко на разсъждението и на размисъла на внимателния читател. Професор Веселин Димитров, в запис от Златния фонд на Музея за история на радиото донесоха го нашите двама гости, доктор Антуанета Радославова и инженер Захари Миленков. Вие чухте тази програма, която Веселин Димитров като че ли набеляза и за нашия клуб, да събираме това, което могат да ни дадат дългогодишните създатели на радиото, творците на радиото. И ние продължаваме да правим това нещо. В началото, първия вариант на клуба ни, той беше облагодетелство на това, че залата беше на партер и беше лесно достъпна за нашите гости. Идваха със желание. Аз съм си взел тук няколко снимки от тези години и трябва непременно да подчертая нещо, което и за сега е характерно за нашия клуб, който от преди две сбирки вече носи своето име Родно радио. Тази идея за българско родно радио, която продължава вече повече от 80 години. Виждам, че и тогава на нашите сбирки са идвали хора, не само пенсионери, идвали си хора, които в момента са работили. Вчера, онзи ден, когато си направих тези копии от снимките, Тони ми казваше, за какво ти напиши си ги един лист? Не. Гледайки ги, аз си спомням за всеки от тях и с радост виждам, че някой от тях уважиха клуба и сега, при новото му възстановяване, те дойдоха. Веднага мога да отбележа между тях, примерно, инженер Ивайло Минков, който и тогава беше наш гост в клуба.
Димитър Палашев, който вече отбелязвах, той е със своите знания и със своите познанства между радиоработниците, с памета, която има, е изключително полезен за нашия клуб. Много полезни, вече бихте казал, и тези наши редактори на времето, които са били. Веднага си спомня за Стоян Ангелов, който идваше и на първите ни сбирки. Виждам го, даже на една сбирка направихме в... когато вече тук бехме затруднени в Националния политехнически музей, с когато имахме договор и много хубави отношения и продължаваме да имаме. И там сме се събрали. Там са двама от заместник директорите в радиото. Там са музикални редактори, Стоян Ангелов, говорител Джунов. Все неща, все хора, които и сега биха и вече идват в нашия клуб. Е, за съжаление, ето виждам тук Стефка Маждракова, тогава беше действащ звукорежисьор, инженер Тонжарова, наши снимки. И бихте били много щастливи и двамата. Аз също, ако като отворим телефонните линии след новините в един, ни се обадят такива дългогодишни радиоработници, хора, които да си спомнят и да се приобщят. Да добавя само за още едно име. Да. На снимките от първия вариант на клуба ни беше Вера Константинова, един дългогодишен звукооператор в нашия отдел. Нейният внук завърши химия, но той искаше да работи в радиото. При нас в факултета мина също обучение и сега работи в едно радио, частно радио в София, и чака с нетърпение да навърши 9 години. Той вече 10 години да навърши. Да. Смята, че тогава ще има право да дойде в нашия клуб. Асене, и сега вече имаш право. Ти и своята баба сте натрупали достатъчно стаж в радиото, за да дойдеш в нашия клуб. Това, което пуснахме преди малко в записа с професор Веселин Димитров, той каза, ние пропуснахме днес шанса разговори, анкети, интервюта. Когато говорихме гостуването преди, кога беше? Ден-два? Нека той ни да разкаже за един от последните записи в миналата година, които направихме, на един човек, който много имаше и много каза, можеше и още това много. Това на една да такава среща ли? Ще го направи, но нека преди това да чуем тази анкета, която аз направих по коридорите на радиото. Ще на бъде радиото. Интересно за нас. Колеги и познати и непознати гласове, т.е. някои са водещи, някои са музикални редактори, има звукорежисьори. Така. Дайте. Да, питах ги, чували ли сте, знаете ли за този клуб на дългогодишния радиоработник и ето какво казаха те. За пръв път чувам, че има такъв клуб. И какво да ти кажа, ако някой е направил такъв клуб, чест и слава. Браво. За съжаление не знам за съществуването на този клуб. За пръв път го чувам от тебе, Кармен. Трябваше ли да задам? Ми нищо не знам. Кой мислиш, че може да членува? Ми не знам кой може да... Нямам идея. Но ли ти казвам, аз те подкрепям и гласувам с две ръце за тебе? Не зная. Изобщо не съм чула. Научих случайно от колега по повод сбирката им миналата седмица. А какво правят там, като се събират тия хора? Ами най-вероятно споделят свои спомени за развитието на радиото, за условията по време, когато са били работници хората. Чудесно е, че има такъв клуб на радиоработника, за да могат хората все пак да се събират и обсъждат онова, което ги вълнува, онова, с което не са се справили и онова, към което се стремят. А знаеш ли от кога съществува този клуб? Кои са били негови членове? Как се е развило през годините? За съжаление, не. Въпреки, че съм възпитаник на факултета по журналистика. Ти знаеш ли за съществуването на клуб на дългогодишния радиоработник? Не. Не си чувал? Не. И нямаш представа така по името, кой би могъл да членува в него? Дома доста стойностни колеги, които биха могли да членуват и ще се радвам, ако не е създаден, да се създаде. Защото доста колеги тук си изкарали голяма част от живота си, радиото все още им липсва. Така че, ако се създаде, това ще бъде много добре. Ако има, да се доразвие още по-добре. Наскоро научих всъщност, посещавайки музея на радиото, където работят Хари и Тони и дават всичко от себе си. Разказаха ми толкова подробно, толкова любов, всякакви неща. Показаха ми снимки от предаването, което сега аз водя, от преди моето време. Беше много вълнуващо. Така че чувала съм, не съм участвала. А знаеш ли кой може да участва? Такива подробности не съм се интересувала.
Последният глас Ирена Гаделева, която ми разказа... Да, Ирена Гаделева е една от водещите в Хоризонт с предаването Алегро Виваче, познават много хора и има и други предавания, участва и като музикален редактор. Тя е един колега, който винаги се интересува и е в крак с всичко ново. Само да отбележа следното. Много хора не са чували за клуба. Но ние на нашата страница на музея за история на радиото, точното название е Постоянна музейна експозиция за история на радиото в България, информираме и за поредните сбирки. Информацията за последната сбирка е видяна от над 400 души. Над 400 души са видяли тази информация. И още нещо много важно, отново да повторя. Това е клуб на дългогодишния радиоработник, не на пенсионерите, а на тези, които са работили и работят още. И имаме и такива хора, които идват при нас, които и сега работят. И държиме така да продължи нашия клуб. И не е само вниманието ни да си разказваме и да се усмихваме. Ние уточняваме много факти от историята на радиото. Дреболийки понякога наглед изглеждащи, но те допълват картината. Те... Един пример ще ви дам. Добре. Само преди два дни, струва ми се, а може би вчера беше в телевизиите, излезе информация, че в Пловдив при Историш са открили артефакти и останки от миналото. Много бързо строителите там са заляли всичко с бетон и всичко това е загубено. При нас същото се прави. И аз поне, а и колежката Радославова, имаме желание да не допускаме да се залива с бетона на невежеството, истината за историята на радиото. А има и примери, немалко примери, когато истинските факти са забравени. Излизат нови информации от хора, които кой знае какво си мислят, че знаят. И истината се губи. Нямаме желание да помагаме на такива настроения и такива действия. Когато можем и доколкото можем, ще се мъчиме да осигуряваме бъдеще на тези истински факти за миналото на радиото. И още нещо. Клуба на дългогодишния радиоработник, клуб Родно радио, не е обърнат само към работещите и работерите в Българското национално радио. Обърнат е към всички, които правят радио. Ние вече имаме членове на клуба и от други радиостанции. И не само това. Вероятно, немалко слушатели са слушали радио дълги години по радиоточките. Дали сигнал идва по ефири или по жица, но този сигнал идва до слушателите. Ние вече имаме и представител на едно от големите радиостанции. Смело мога да кажа, радиостанцията на Софарма, на големото обединение, което има цехове в много места в София. Те имаха радиостудио, т.е. имаха радио с две студия и всеки ден те имаха своя радиопрограма. Двете дами, които работеха там, също са обучавани в нашия факултет и едната от тях е вече член на клуба и редовно присъства и участва в нашите обсъждания. Те първо предстои да събираме спомени на такива хора. И още нещо. Извинявайте, че взех така думата. Защото трябва музика да слушаме, а преди това... Само две думи още. Двама от дарителите като организации са кабелни радиостанции. Радио Каварна и Радио Кърджали. Дарителите са кабелни радиостанции. Нека сега музика. Не, преди това доктор Антоанета Радославова трябваше да разкаже нещо от миналогодишна среща ли? Вие какво споменахте? За това, че наскоро при нас член е на клуба Стоян Ангелов. Той не вече може да разкаже подробно.
А господин Ангелов е наш колега от радиото, който е дългогодишен радиоработник в истинския смисъл на думата, защото и през 60-те, и през 70-те, и през 80-те е работил тук. Беше заместник главен редактор на дирекция музика, главен редактор и така нататък. И той наистина е наш активен член. От тази гледна точка, че той е донесъл десетки, да не кажа стотици снимки. И то много ценни. Представете си, снимки от 60-те години. С каква историческа стойност са. На тях не са случайни хора. На тях са големи личности от българската музикална култура. Да речем Райна Кабаиванска, Борис Христов, Панчо Владигеров. Та това са имена, с които България се гордее. Не само снимки, той донесе и много записи, музика, която той е дирижирал тук в радиото с нашият симфоничен оркестър. Той в актива си има три изключително ценни записи в творческия си актив. Записал е оперите на Римски Корсаков, Болярката Вера Шолога, Пушкини Салиери и Снегурочка, Снежанка. Към тези записи, естествено, още тогава проявиха интереси и чужди грамофонни фирми. Той ни дари и тези си записи, дари на музея и последният си запис, който притежаваме само ние, най-новото му произведение, но за него ще кажа малко по-късно. Добре, а сега ще слушаме музика. Какво избрахте ви да слушаме? А сега ще слушаме музика от нашият колега, дългогодишен също радиоработник, за съжаление вече не е между нас, между живите. Това е филмова музика на Божидар Петков. И какво ще слушаме? Ще чуем Дом за нежни души. Thank you.
Музика на Божедар Петков в ефира на Нощен хоризонт. Да, наши гости са Хари Миленков и Тони Радославова от Музея за история на радиото. Какво ще добавите? Божедар Петков беше дълги години звукорежисьор в първо студио, елитните звукорежисьори. След това беше звукорежисьор в Златния фонд дълго време и автор на музика на много и от едни от най-големите български филми. Сега за миг си спомних за Мера според мера. Поне това заглавие вече дава представа какъв композитор беше Божидар Петков. А и като човек беше изключително фин човек. Темата на разговор са възобновените срещи в клуба на дългогодишния радиоработник Родно радио. Но това отнася към времето на Сирак Скитник. Не. Родно радио. 5 години преди Сирак Скитник. Да. 300. Не 35, а 300. Ето, виждате ли? Да. Ако си бях замълчал, изведнъж пак... Грешка. Неточност. Добавя нещо. Да. Пример ще ви дам. На сградата, в която е започнал Радио София, на Московска и Бенковски, има паметна плоча, на която пише, че от тук е тръгнало и Родно радио, и тръгнало и Радио София. Не е верно. Не е верно. Родно радио работи 4 години на Бенковски, до съм тази сграда, но от друга сграда. Едва накрая се пренася вече на втората сграда, която е първа на Радио София. Ето една паметна плоча. Там е. Минават граждани. Паметна плоча, служива памет. Не точно. Да. Не точно. Ма то ще се изгуби ли рано или късно така знанието и истината? Някъде ще потъне. Правиме усилия тези информации да не се загуби. Да не разрешаваме на някой, е така с лека ръка. Наскоро тук в Националното радио, в топлата връзка, в витрината, имаше едно изречение там в информацията, да, че ето този предавател на Георги Вълков, 4 години с него са работили. А те са работили само около една година. А след това други предаватели, инженери, които са създатели на Родно радио, са правили. Техното име беше изчезнало. Не бива да се допуска това нещо. Или поне ние ще правим усилия да не го допускаме. Тези хора заслужават уважението. Те са дали много от себе си. А вие, да. Аз мисля, че това е много добре написано и в историята на професор Веселин Димитров. И аз в моята първа книга за музиката в българското радио до 44-та година също го отбелязвам. И хората, четящи книги, знаят. Трябва да го знаят. Те ще го знаят, но може би е необходимо за новото, за младото поколение всичко това да се качи в интернет. Музея, който има само своя фейсбук страница, би трябвало да има и интернет страница. А защо нямате? Дали няма да се намери доброволец, ако това е работата, която трябва да бъде свършена, който да направи сайт, но би да бъде прилежен, добре изглеждащ, функционален. И колкото се може, това, което зависи от нас, с истинна информация вътре. Да няма такива залитания. Да, волни, да, или, волни или неволни. Информация. И ако са неволни, приемливи, но когато са съзнателно направени, не е хубаво. Мислите, че и такива случаи има? Има. Съзнателно? Да. Подвеждане, да, заличаване? Да, просто. Ето онзи човек го няма. Аз ви давам пример. Един не е направил първият предавател, но този предавател е работил една година. А след това 3 години, повече от 3 години. А този предавател, който са направили от Родно радио, последният техен направен, той работеше до 80-те години. Това беше предавател на столичното предаване с него. Е, той е бил модернизиран, но така или иначе същата сграда, от същото място. Не е случайно и тези хора са го направили. И след това забравени. Не бива да допускаме това нещо. И нашия клуб има и тази функция. Всеки, който открие такава грешка, да сподели, да има възможност. И макар и фейсбук страница, но пак ви казвам само, последната информация, над 400 души са прочели. Видяли се снимките на присъствалите. Видяли се усмивките на тези хора. С какви усмивки влизат в клуба. Цони ги приветства, там има една такава снимка. Толкова ми е мила тази снимка. А по стълбите се виждат как се качват още наши колежки. Всичко това може да ни радва само.
Захари Миленков и Антуанета Радославова от Музея за история на радиото гостуват на Нощен хоризонт. Госпожо Радославова, да ни кажете какво ще слушаме като музика? Ами, предлагаме сега да чуеме премиерното изпълнение на последното произведение на Стоян Ангелов, което е балада по стихове на Пушкин, казва се «Он между нами жил». Господин Ангелов го е написал по повод 180 години от смъртта на руският поет, гениалният поет, и негови изпълнители са Иван Кабамитов, а на пианото е Благовеста Константинова. Тази балада е изпълнена за първи път на прегледа Нова българска музика. И това е документален запис? Документален запис, който той го подари на Музея за история на радиото. Thank you.
Хоризонт. Нощен хоризонт. Веднъж 13 гола самичек в Карахас, посрещнаме народа с почит като княз. Да, бях на място момък и като вас двукрак, пари девойки губих и ги печелих пак. Но господата друга игра подеха тук и хвалихме я ние тогас един през друг. Прескъпо заплатихме и ето ни така, без синове сте вие, а аз съм без крака. Предаването е Нощен хоризонт. Наши гости са Антоанета Радославова и Захари Миленков, уредници в Музей за история на радиото. Това, което слушахме, госпожо Радославова. Това, което слушахме, искам първо да обясня, че е записано на 8 декември 1966 година. Според мен е един запис, който исторически има своята ценност. И музиката е на нашият колега Петър Мусала Гюлеметов. За съжаление и той вече не е жив. Той е един от първите членове на клубът на дългогодишния радиоработник. А песничката беше от радиопиесата на Фридрих Дюренмат, Страницки и Националния герой. А в самата радиопиеса са участвали артисти като Наум Шопов, Иван Кондов, Андрей Чапразов, Лили Райнова, Стоян Гъдев и още много други. Естествено, тук искам да спомена, че звукорежисьор е бил Евтим Кокушаров, а звукооператор Иван Иванов. Режисьор на пиесата е Георги Костов. А господин Миленков ще ни каже защо Мусалата? Муси. Нашия приятел, както ние му казваме Муси, той е роден на връх Мусала. Можете да си представите какъв ентусиазъм на тези родители, които се качват часове преди да се роди техното бебе на Мусала. И там, и аз не съм виждал, когато съм се качвал на Мусала, бех много малък, за да мога да оценя. Имало и табелка, на която пишело, че тук се е родил и така нататък, на самия връх. И оттам беше Петър Мусала Гюлеметов. Той помагаше много при създаването на музея, при създаването на университетското радио, при всички тези етапи, през които е минал Музея за история на радиото, ще го видите даже на откриването, той присъства там. Неговите записи след много перипетии с помощта на Мирчо Сливински дойдоха при нас и сега малко по малко ние ги прослушваме. Това, което е ценно, освен запис, освен лентата, която е често пъти в много тежко състояние, вътре са и нотите, вътре и текста на постановката, всичко това е вътре. И особено се радвам, когато има и пълна информация, и екипа, и кога е направен запис, всичко това е на лице. Но постепенно, все пак сме само двама. И както казваше Веселин Димитров, трябва да правим усилия и да записваме тези, които още са живи и тези, които помнят какво е било и как е било, за да го разкажат. Разказа с емоцията, с невербалната информация е много по-силен документ, отколкото нещо написано на хартия, за което някой може да каже, бе, това написал, някой го редактирал там, а тук чувате живия глас, който разказва. Ето сега аз предлагам да чуем един жив глас, който ще разкаже. Вие споменахте пък господин Мирчо Сливенски. Поздрав, ако ни слуша в банки, е той сега. Поздрав за господин Мирчо Сливенски. А пък Тони Заркова. Един от големите ни помощници. Попитах я вчера. Вчера ли беше петък? Завчера. Да. Днес сме неделя. Родно радио клуб на дългогодишния радиоработник. И ето тя какво каза. Имаше такъв. Това беше преди доста години към факултета по журналистика отстрани. От към паметника Левски имаше едно кафене. И там се събирахме. Но за много кратко време. За съжаление. А сега Захари Миленков, който направи музея на радиото, той събира през петък
Който пожелае да отиде от старите, от сегашните колеги между 16 и 18 часа през петък. Тоест сега на първи ще имаме и всеки може да прецени следващия път кога е сбирката. Но тъй като той е всеки ден в музея, всеки може да отиде. Невероятно енциклопедичен човек е. А от старите колеги толкова неща съм научила, така ги обичам. Прекланям се пред тях. Имаха желанието на всички нови колеги, млади или не съвсем, но нови за радиото, от старите колеги им подаваха ръка с много обич. Аз затова толкова много обичам радиото. Ами все пак 40 години не са малко. Тук ми мина живота, смисления живот, зрелия. Какво правите на тези сбирки? Разбирам, че вие сте посещавала. О, да, много често. Носим снимки стари на старите колеги. Припомняме си прекрасното време, когато радиото беше един храм. Така, когато влезнах за първи път в радиото, това беше 67-ма година, 69-та, си спомням тук бризите и една ниска ограда, точно като че ли влизах в храм. Толкова беше красиво. Някакво страхопочитание, някакъв респект и с основание. Радиото беше хранилката на българщината. Всичко се съхраняваше тук. Да не говорим за музикалните ни състави, които толкова много разнасят българското. Който иска, той може много да научи. Радиото е университет. Ако някой иска да учи. Вие говорите за храм. Дали забелязахте тук окръжаващата ни среда, как в началото, като започнахме разговора? Да. Ние сме в фоайето пред първо студио. Да. Беше шумно, имаше много хора. Да. А сега като че ли утихна? Може би оркестъра е в запис или репетиция. Аз когато започнах работа, тук беше само с тази сграда. Много редакции бяха пръснати. На хотел Роза, до бившото американско посолство, на Лавеле 32, столична редакция. Тук в Сито ползвахме сгради. Та беше само старата сграда и тогава между тези колони мраморни, които са от зелен мрамор, много скъпо нещо, имаше по едни малки диванчета, 2-3 местни и по една масичка по средата. И когато излизаха от първо студио, тук идваха всички. Те и сега правят записи не само български изпълнители и оркестри, защото то е невероятно това студио. То няма друго, няма аналог на първо студио. И те като излезнат след репетиция в пауза, тук се напълваше фоайето. Да считам ли, че всичко това, което ми разказахте, което споделихте, също би могло да бъде предмет на разговор, на тези събирания, на тези срещи? Не би могло, то е. Ние всичко говорим за радиото. То единствената ни тема за разговор е радиото. Гледаме стари снимки, някои не знаят кой е, допълваме. Тони Радославова с Захари Миленков се редуват в музея на радиото. Тя седи на компютъра и само казва: я виж тази снимка, як този кой е. Да. Извинявай, не мога да ни ги видя. Много ви обичам. Това са деца на наши колеги. Да. И много се радвам, че в радиото трябва да има приемственост. За мен това е много важно. Някак тази нишка леко се изплъзна, което не е много добре. Да не говоря за българския, който се лее. Който се лее в ефир. Тони Заркова, един радиочовек. Съвсем нарочно я оставих и тази среща с прегръдката и с целувката. Един пламенен човек и тя. И ни помага много. Не по-малко помага и другата Тони. Тони Капсъзова. Тя също има какво да разкаже и предстои да запишеме нейните спомени също. Аз исках да спомена за това, което направихме през миналата година. Последния запис, който съхранихме за поколенията, спомените на Александър Йосифов. Наш колега, композитор, музикант, направил много. И успяхме, направихме този запис. Това е заслуга на главно на Тони. С така големо желание. Не само не. Бойжиев, композитора също наскоро. Атанас Бойжиев, да. Беше много така приветлив към нас, направихме много ценен запис. Аз съм споменал някъде другаде. Сравнително скоро записахме дългогодишния наш директор Александър Владков. 5 часа спомени, полезен запис. Записахме спомените на инженер Иван Симов, дългогодишен технически директор. 7 часа полезен запис. И даже още имаме да записваме. И това, което Тони казва,
хубаво е да се спомняме за тези хора, да не ги забравяме, и когато са, особено когато са живи, да намериме начин да ги почетеме. Да им изпратим една покана за едно или друго нещо. Достатъчно е да видят поканата. Ето следващата сбирка е на 1 декември. Да. Да, на тази сбирка наш гост ще бъде един от военните. Кой? Спортна редакция, създател на спорт и музика, Петър Милушев. Милушев, да. Там сме подготвили, Тони е подготвила една много хубава изненада. Каква изненада? Не. Музикална, само ще кажа. Музикална изненада. Още на първата ни избирка сега, когато започнахме клуба, Асен Минчев беше също един от най-старите редактори в спортна редакция. Предполагам, че и той ще бъде сега. Асен Саев, се надявам да дойде. Тоест, доста хора ще дойдат. Но знаете ли, ето на предната сбирка трябваше да дойдат двама много интересни хора. Единият е дългогодишният главен счетоводител Венета Николова. И последния момент, времето, което се променя, знаете, при възрастните хора, често пъти ходовата част създава трудности. И тя се обади с голема болка, че не може точно този ден да дойде. Но аз се надявам, че следващото сбирки, вече времето се нормализира, все студено ще бъде и ще бъде. Очакваме един от специалистите в предавателите, чието баща е бил директор на предавателя на Вакарел. Дон Кононов. Очакваме той да дойде. Той също имаше този проблем за миналата ни сбирка. Очакваме изключителна снимка. Неговия баща е сниман в момента, когато седат пред предавател на Бакарел и пред тях в далечината се вижда горящата София, бомбардировките на 10 януаря 44-та година. И е сниман директора на радио Бакарел, националното радио, и в далечината се вижда пожарите над София. Да не би този микрофон, за който ми разказа следващия човек, когато записах, с този микрофон да са правени записите, магнитофон. Един 3 кг. Магнитофон. Магнитофон е отделно. Сега ще чуем кой какво е дарил, но знам, че в музея имат един микрофон, който държи 3 кг. Нека да чуем. Да. Слушаме Христофор Стоянов, дългогодишен звукорежисьор в Българското национално радио. Питал го дали знае за клуба Родна радио. Ето какво каза той. Знам, разбира се, и то стана така. Водейки студентите в журналистите, където Захари Миленков и Антонета Радославова са направили невероятна сбирка от историята на радиото и са го направили като музей вече. И студентите бяха невероятно впечатлени от нещата, които са събрани. А то не може да бъде иначе, тъй като инженер Захари Миленко беше създател на Златния фонд тук. А Антонета Радославова събираше дълги години, тя е музикален редактор, цялата история на музиката в това, издаде и книга, две книги даже има. Невероятна е сбирката, с много снимки и най-вече с невероятни неща, които не могат да се видят на друго място, като имам предвид най-различни устройства, които са ползвани още от началото, първите стъпки на радиото. Един микрофон, който е 3 кг, студентите, и така нататък. Невероятно е, впечатлени са всички и по той е повод, сме си говорили колко е необходимо да има такъв клуб, в който хора, които имат дългогодишния опит в радиото и които имат страхотни спомени от първо лице, както се казва, могат да донесат снимки, материали, спомени и така нататък. И два пъти в месеца се правят тези сбирки, в които много интересни неща могат да се чуят, видят. И като погледнат и самите сбирки, спомнят си за хората, които са там, много интересно става. И най-важното, че се мъчиме да оставим нещо на поколенията и студентите, трябва да ви кажа, че са много впечатлени. Аз водя от консерваторията, Митко Василев води от Нов български университет и за тях това е просто проглеждане в миналото с поглед към бъдещето. Тук искам да спомена професор Лиляна Антова, която вие сте канили неведнъж.
и инженер Мирчо Доков сега съвсем наскоро дариха един магнитофон, който е наистина историята на журналистиката, тъй като той е преносим, голям, тежък, но преносим, с който някога журналистите са ходили и са правили записите в радиото. Много интересни неща могат да се говорят за това, но най-добре би било, ако нашите слушатели направят така, че да отидат и да видят за какво става въпрос в журналистическия факултет на последния етаж, да посетят сбирката от вторник до събота, включително от 10 до 18 часа, да ще бъдат изненадани от много неща, които биха могли да видят. Христофор Стоянов за Музея за история на радиото и за клуб Родно радио, клуба на дългогодишния Входът е безплатен. Входът е безплатен, а самия микрофон е почти 4 кг, 3 кг и 800 грама. И как така? Той е от мрамор. Това е втория микрофон на радиото от мрамор, третия микрофон също е от мрамор, но той е малко по-лек, 2 кг е. Но те са там при нас, могат да ги видят, да ги пипнат. А специално за този... А той функционираш ли, работи ли? Работят ли? Биха могли да се... Биха могли, разбира се, биха могли. На работа. Както и първи микрофон. И какъв звук биха улавили? Ами, при нас може да го чуят. Ние имаме, за щастие, с първи микрофон е записана първата говорителка, с първия текст, който на времето е чел. И може да го чуете. При нас може да чуете това нещо. Само да добавя и това, че имахме снимка на двамата първи в спортна редакция, Петър Петров и Петър Милушев, които слушат на един такъв репортерски магнитофон, огромен. Но само снимка имахме. Благодарение на... Ще да кажа, на Фори, както всички ще го знаем, Фори, на Христофор. Да, този, тя е професор този... Антова му казва Фори. Точно да така. Дойде, той не дойде. Този микрофон, този магнитофон вече е там до снимката и всеки може да види. Ето ги двамата първи, ето го и магнитофон. Но този магнитофон, за който и работи. Стана дома, той хубаво работи, но това не са онези маранци, които аз знам отпри тук са били на оборудване на снаряжение бойно. По-голям, по-голям кожен такъв куфър, така доста вече заслужил. Да, достолепен. Ползвам, но запазен. Просто защото е имал технически специалист сам, който се е грижал за него и при нас е вече дарен. Отбелязвам, гордеем се с това. Няма нищо вътре в музея, което да не е дарение. Всичко е дарение. Всичко. Всичко. Захари Миленков и Антонета Радославова, уредници в Музей за история на радиото, са гости на Нощен хоризонт. 02-93-36-743 и 02-963-15-65 са телефонните линии. Отваряме телефоните. Преди това отново ще слушаме музика. Отново Петър Мусалагюлеметов. Ми нека да я чуем първо. Какво? Първо да я чуем и след това ще разкажете нещо. Да, разбира се. Добре. Hey!
песен взима, всякакви вълшебства има. Дето като в чудни песни стават случки интересни. Все едно къде се случи, важно е да се научи. Тази наша славна тайна, тази приказка незнайна. Предаването е Нощен хоризонт. Гостуват ни Антоанета Радославова и Захари Миленков от Музея за история на радиото в България. Петър Мусалам, Гюлеметов. Току-що чухме негова музика към пиесата «Пътуване към добрината» по текст на Димитър Точев. Наш колега също. Да, който ние помним от радиото, а записа е на Богомил Гюрков. Интересното е, че този запис е направен на 21 март 1976 година. Виждате какви стари записи и това не са един и два тези, които просто сме донесли по малко музика тук, за да чуят радиослушателите, а те са десетки, 7 чувала с ленти. Можете да си представите. Разговорите, които тази нощ водим в студиото на Нощен хоризонт, са разговори, които се водят на срещите, организирани от клуба на дългогодишния радиолюбител. Радиолюбител. Радиоработник, но радиолюбители са покалени. Като че ли засегнате с една думичка бъдещето на клуба. Да. На мен ми се струва, че постепенно той ще се слее с тази група наши приятели, помощници, т.е. радиолюбителите. Да. Радиолюбители в най-общия смисъл на думата, така като на времето са ги наричали, когато тръгва радиото България, това са радиолюбители. Не в техния смисъл на думата, такива, които седят, и аз съм бил от тях, малко приемниче там, нещо чувъркаме, запояваме, разпояваме, но тези, които са харесвали, обичали радиото, радиолюбители. И сега имаме такива изключителни помощници. Изключителни помощници. Инженер Васил Бойжиев. Той е направил толкова много за нашия музей. И с знанията, които има, и с техниката, която на времето е създавал за радиото, и с хората, които е довел. Да ги запишем, да останат с даренията. Десетки са тези хора. И предполагам, че в бъдеще те ще се присъединят към този клуб Родно радио, защото всички те допринасят родното радио да звучи и да бъде все по-богато. Може би отношението към националното радио е в един от следващите записи, които сме донесли. Какво сте донесли още? Имаме запис, спомен, то не ще разкаже. Понеже каним хора, които са работили в радиото, но и такива, които са сътрудничали дълги години. И естествено се сетих за професор Пенчо Стоянов, който на времето ми е преподавал в Музикалната академия. Той миналата година навърши 85 години и за съжаление аз не чух по нашата културна програма Христо Ботев предаване, което да отбележи тази годишнина, но тъй като знам, че той е свързан и като композитор, и като теоретик с Българското национално радио, реших да го покани и да разкаже за контактите си с радиото като институция. И от него чух една такава оценка, на която се надявам и вие да се зарадвате. И сега ще чувам запис. Да. Радио София генерираше истинска творческа продукция. Аз дължа на Радио София произведение, което то ми възложи да напиша. Панчо Ведигеров написа петия си концерт. Любомир Пипков ораторие за нашето време. Шедоври, които бяха наистина на върха на българската музика. И още колко много. Цветан Цветанов също неговата трета симфония.
с която стана и лауреат на Димитровска награда. Още много други, не мога да ги изброя колко много са. Нали? И тази линия да се привличат силни фигури и творчески личности беше просто, би казал, едва ли не творческо верую на радиото. Ами там работеше и един от най-интересните ведущи композитори от по-младото поколение, Георги Минчев, Александър Текелиев. Ами вижте кого взима радиото. Да. Не хора, които са без работа, които на две на три изкарват пенсията там, а хора, които задаваха тон в българската музика. Ето това беше Радио София. И аз много се радвам, че можах да участвам в живота на радиото и като композитор с творчество и като теоретик, като преподавател в Музикалната академия, който работи в тази област, защото ме възлагаха най-разнообразни предавания, особено в програма «Знание». Там наистина се даваше знание на хората. Не само в музиката. Вие знаете какво нещо беше програма «Знание». Нямаше област, която да не отпраща лъчите на науката и на изкуството, разбира се, в определени граници, към хората. Един огромен поток от информация. Ако трябва да бъде откровен, ето това ми липсва в момента. Това ми липсва. Сега има друго нещо, което искам да кажа за радиото. Радиото даваше тон за езиковата култура на България. Безопречен литературен български език звучеше от Радио София. Това, което сега се чува, не прави чест на никого. Извинявам се много. Може да са много остроумни. Така ли? Това за мен е недопустимо. Знам, че в преди две години в Австрия, в Виенското радио е уволнена говорителка, която неправилно е произнесла някакви глаголи по времето на детски радиочас. Извинявам се, нали се учим от Европа? Ами ето ви го примера. Нали? Така че в радиото съм имал много така вълнуващи мигове. Това е един институт, който винаги съм чувствал като съюзник, съмишленик, покровител. Нали? И не пропускам случая да израза най-голямото си уважение и признателност към институцията. Вижте кого взима радиото, хора, които задаваха тон, и още радиото даваше тон за езиковата култура на България. Да, това е една много точна, много верна, истинска преценка, която виждаме, че има своята стойност. А аз искам да допълня тук, че професор Пенчо Стоянов, като разбра, че в музея също имаме отношение и към текстовете на предаванията, тъй като на нашата колежка от музикална редакция Мария Пухлева синът донесе два сака с предавания, текстове на нейните предавания, които е водила по програма Христо Ботев и по програма Хоризонт години наред. Той донесе още след 2-3 дена целият си цикъл за камерната музика в нейното европейско развитие и за българската камерна музика. И сега ние притежаваме тези два цикъла, които са звучали по програма «Знание» още преди 35 години. Чака слушател на телефона, да го включим. Да, 02-93-36-743, 02-963-15-65. Алло? Алло, чуваме ли се? Добър вечер. Добър вечер. Ами, знаете ли, обажа ви се Тони Диков от Канада, ви слушам. Чест и почитание към вашите гости и наистина такива хора са изключително важни за нашата държава точно в този момент. И понеже аз слушам предаването ви почти от самото начало, но пък и работя в същото време, защото аз съм от другата страна на земята,
Просто не можах да разбера къде е точно този музей, който те организират и той как ще работи, смисъл, отворен ли е вече за посетители? О, 20 години вече. Почти 20 години, да. Господин Миленков. Следващата година музеят навърши 20 години. Разположен е в сградата, първата сграда на Софийския университет, факултета по журналистика. Тя е непосредствено до старата ботаническа година, градина при паметника Левски. Наскоро при нас, вече мой приятел би казал, миналата нощ даже по скайпа се писахме, един млад бизнесмен, който работи в България, работи в Лондон, чул за нашия музей, специално беше дошъл до България и дойде в музея. Снимали сме се, даже ми изпрати и снимка двамата в музея. И през нощта така късно работех, той ми казва, че много късно работя, аз така поправих, не е късно, е рано, защото вече беше след 0 часа. Но идват да се снимат. Аз ако дойда, ще ми дадете ли буцикамфор там около магнитофонните ленти да се снимам, пък тук ми поникнати крила по Маркес. Надяваме се, че по едно перце ще добавим към крилата на хората. Но това е така за нас голямата радост. Искам нещо да отбележа. Стана дума, че ние сме събрали и събираме спомени, записи и на лента, и в цифров вид. Благодарение на ръководството на Софийския университет, и специално искам да спомена две имена. Директора на университетското радио Таня Симеонова и заместник декана Чавдар Христов, които направиха много за реализиране на тази най-нова експозиция с отделна зала, която имаме вече от няколко години. Аз понякога споменавам, че Чавдар Христов допринесъл музея да има и депо. Само специалистите знаят какво нещо означава, какъв принос е това на този човек, а той не само това е направил, да осигури депо на музея. А той не е защитавал пред факултетния съвет, който е трябвало да се решава все пак тази голема зала да се отдели за музея, а не за други. Добавям, входът е безплатен. Имаме непрекъснато охрана, специална охрана, денонощна. Всичко това Софийския университет го направил. И ние очакваме, наскоро се говори така много усилено, особено около 20 годишната, че и Българското национално радио ще се включи така доста като институция в подкрепа на музея, а сега с повече ентусиасти. И вие са от тези ентусиасти, за да ни поканите и Митко Василев, и Митко Палажев, и Христофор, и Стояна Ингов. Много са, много са. Още един слушател да включим по телефона. Ало. Добра нощ на вас, госпожо Манолкян, и на вашите гости, които, доколкото разбирам, пазят паметта на радиото. Като начало искам да се съглася напълно с думите от записа, последния запис, който излъчихте. Точка по точка искам да се съглася с казаното. Това е много важно. Значи не само да съхраняваме паметта като музейно дело, но аз призовавам по някакъв начин да се спазват тези принципи, за които говори господина, извинявайте, професор ли беше? Пенчо Стоянов. Пенчо Стоянов, да. И в тази връзка се сещам, че на времето, аз съм на 61 години и си спомням великите времена на Анна Шинева, говорителката, и ако не се лъжа, Богомил Симеонов. Точно така. Така. Хубаво е в някои от, може би, следващите гостувания, ако сега няма възможност, да ги пуснете и да се разбере за каква култура на четене, за каква култура на предаване на информацията става дума. Там се... различните теми от новините специално се акцентираха според тяхната същност, според тяхното значение. Всичко това се отразяваше в тембровото. Изобщо бяха представени
реалистични в смисъл на специфика на новини. Много бих искала да се чуят. И в тази връзка веднага в веригата продължавам. Аз се обаждам така от 2 месеца упорито и на телефона на зрителите и моля новинарят Филип Данчев да така да намали скоростта в представенето на новините, защото аз специално не мога да разбера какво казва той. Колко важно е начина на поднасене на новините. Даже ще си позволя да отправя пореден упрек към Силвия Великова, защото ние няма да препускаме времето. Разбирам актуалност, динамика, съвременно забързано време. Но разберете, радиото си е радио. Радиото е класика. То е нашата сигурност. Нашата не трябва да бъде отражение на уличната забързаност. Трябва динамиката някакси да се посмали скоростта. Култура на поднасене трябва да има. Благодаря ви за обаждането. Това за бързоречието. Няма такава дума, но да е бързорек човек. И аз страдам от него. И мое косур е. И така. Благодаря за обаждането. Вие почти изръкопляскахте, когато спомена тя тези две имена, тази слушателка наша. Ние ги познаваме лично. И Яна Шинева, и Джунов, и си спомням им някои, които не са между нас. Отговорителите, които бяха пример за подражание, които доставяха удоволствие и на нас самите. Молова, знаете ли какви снимки ни донесе, какви спомени разказа? По какъв емоционален начин имаме и снимки такива, показали сме ги на нашата страница. Уважаеми слушатели, макар и във Фейсбук, влезте в нашата страница, много неща ще видите и ще чуете там. Но тя гостуваше в музея, тя е една от най-най-най-най добрите. Беше удоволствие да я слушаме. Вижте снимки, аз и сега като ги гледам, ми става драго. 02-93-36-743-02-963-15-65 са телефоните. Още малко продължава гостуването на Антоанета Радославова и Захари Миленков. Иначе в петък, 1 декември, всъщност 1 и 3 петък от месеца сте решили през, да бъдат през месец, но една оговорка. Всеки ден, седмица. Да. През седмица, да. През седмица в месец се пада 2 пъти обикновено. Само предполагам, че след като на първи направиме, следващото ще бъде много близо вече към Коледа и може би... Може да не се състои. Да бъдем така по-прецизни. Но на първи ще бъде много интересно. А самия Петър Милушев толкова интересно разказва. Спомените, които имаме, аз като ги слушах наскоро, съжалявах, че няма начин да ги пуснем по радиото. Нямате представа какъв ентусиазъм изпитваш, защото той се вълнува и вълнението се предава и на слушателите. Разкошни като спомени. Като едното нищо може да направите една такава среща по тези малки часове на денонощието и да правим преки включвания. Какъв мост ще направим? Да бъде. Музей за история на радиото, мост към нощен хоризонт. Да бъде. Музика да слушаме. Слушател ли първо? Добре, слушател един. Ало? Ало? Искам, да, добра нощ. Добра нощ. Да, слушаме ви, в ефир сте. Да, малко закъснява, изключвам радиото. Вижте, за всичко, което чух до сега, някъде малко преди 1 час, Иван Александров се казвам, аз започнах да ви слушам, чудесно е, всичко прекрасно е. Обаче, излиза така, че радиото, витрината на естетиката, на български език, е това, което липсва. Просто нищо общо няма с моето понятие за радио, това, което звучи в момента, като никой нищо лошо не искам да кажа. Аз не знам, от маса време става въпрос за една дума. Арест. Толкова е трудно на вашите правни репортери да се научат да поставят ударението както трябва. То арест. Арест. Те си щупиха зъбите тези хора да го повтарят това нещо. Грозна картина. И не само това.
Ами гласовете, просто, вижте, задължете хората, нека пред света, пред народа, пред децата, най-вече, да звучи истинска българска реч. Господин Александров, значи да, глас. Тези препоръки... Ами само като каже един Николай Джунов, този метален оттенък, тая чистота, тая песен в гласа. Господин Александров, тези ваши препоръки, благодаря ви за обаждането, да, но не е мястото тук да ги отправяте. Трябва в светлата част на денонощието да се свържете с, може би, секретарка в един от директорските кабинети, или да напишете имейл, или да напишете пишете писмо. Не към нас. Благодаря за обаждането. Музика. Предаването е Нощен хоризонт. Последни минути от гостуването, сегашното гостуване на доктор Антоането е Радославова, не лекар, макар че музиката лекува, доктор по музикознание и инженер Захари Миленков, и двамата уредници в Музей за история на радиото, който е отворен от вторник до събота включително, да, в часовете. От 10 до 18 часа. При вход свободен, заповядайте, уважаеми слушатели. А на събиранията на клуба на дългогодишния радиоработник, всъщност през би могъл да се промъкне там и радиолюбител. Разбира се. Разбира. Добре дошъл. Даже последната ни избирка на снимката, да, ще видите един млад мъж, който те първо започва да работи в радиото, в второ студио. Присъстваше. И я кажете, като казахте, ще видите на Фейсбук страницата, аз една информация забелязах, прочетох и харесах там за Едия Мирян, една книга. А, отправихме в нашата страница покана. Едия Мирян се похвали заслужено, че е излезла нова негова книга и ще се радваме много, ако той реши като дългогодишен радиоработник да дойде в клуб Родно радио и да представи и пред нашите членове, и той автоматично ще стане член на клуба, своята книга,
която очевидно обърната към радиото, към историята на радиото, към неговото участие в радиото, а то е много дългогодишно и има какво да разкаже. С нетърпение очакваме да видим книгата и да чуем лично той да я представи пред нашия клуб. Поканен си, Еди. Добре дошъл си. Я сега кажете, ако, ето така довършете това изречение, ако дойдат гости в Музея за история на радиото, елате, уважаеми слушатели, защото единствено при нас можете да видите, да чуете какво? Може би всичко свързано с историята на радиото. И първи микрофони, и първи магнитофони, и екземпляри, техника, която е в един екземпляр, единствена. И при това имайте предвид, че не малко от експонатите при нас работят и сме изградили едно аналогово радиостудио, такова каквото се ползваше в радиостанциите до 89-та, 90-та, 91-та, 92-та, 93-та. Така се случило, че съм проектирал много такива радиостанции, студия. Всичко това при нас, не само с експонати, те работят. Там има и уникални неща. Действително, само там може да ги видите. И някои от тях е работещи. Кой е най-стария запис? Да, вие какво ще хотите да допълните? Ами аз искам да допълня, че могат да видят първата радиолампа от 1936 година, дарена ни от радио Стара Загора, която от предавателя. Тя от предавателя на радио. Тя от първият предавател на радио Стара Загора. И е работила от 1936. Самата лампа е... А за какво служи радиолампата? Първо тя е... Това не е това червеното, което свети. О, не. Това е сигнал на свеж. Нищо общо. Само да видите какво представлява. С какво майсторство се е налагало да бъде издухано от стъклара, който е направил. Тя е голяма. Да, много сложна. Тя е голяма. Почти половин човешки ръст. Там е предавателната лампа на радио Стара Загора. Имаме много интересни спомени с радио Стара Загора. На радио Стара Загора дължиме уникален запис, който наши студентки успяха да открият в... Какъв запис? На един от... даже бих казал първият директор, изпълняващ длъжността главен уредник на радио София, веднага след като радиото става държавно. Йордан Субел. Единственият звук, единственият глас, той е при нас спасен от радио Стара Загора, чрез две наши студентки и вече съхранява при нас в наши... Ние тук в нашия златен фонд на Българското национално радио нямаме ли? Няма го. При нас го има. При нас също има златен фонд. Когато се прави разширението на факултета, т.е. двете крила са нови, беше направено специално лентохранилище за златния ни фонд, с отделна климатична инсталация, с нови стелажи. И вътре все по-малко място остава вече за това, което се събира при нас. Уникални неща има. Действително уникални неща. Как се сътрудничите с нашия златен фонд? Когато се срещаме, се усмихваме един на друг. Да. Техната ръководителка Милена с двама свои сътрудници преди две години, може би и три вече, гостуваха в музея, разказах им доста неща. Някои неща са запомнили, други неща не са ги запомнили. Имаха желание да ни поканат, може би специално мен, защото съм работил 22 години в Златния фонд. И има неща, които бих могъл да им разкажа и може би да им вдъхна още повече гордост, че те са допуснати да работят с Златния фонд, с звуковия архив на България. Това не е само Златния фонд на радиото. Това е звуковия архив на България. И да те допуснат на времето, поне беше така, там да започнеш да работиш, това значи, че е изключително признание за тебе, че ти си стигнал връх в своята специалност там и чак тогава. Ми помислете, първи дипломиран звукорежисьор Михаил Джусканов е втория служител в Златния фонд. Аз съм първи, той след мен дойде няколко месеца. Божидар Петков също служител в Златния фонд. И ред други. Доскорошната директорка на архивен фонд Силвия Мирян също е от много години в Златния фонд. Беше сега вече пенсионер и очакваме да се присъедини към клуба на дългогодишния радиоработник. Може би някой от ръководството на радиото, понякога съм си мечтал за нещо, може би невъзможно. Генералният директор на радиото да каже следващата
дирекционен съвет там, ще го направим в музея. Ще дойдем всички, ще седнем там в тази установка и ще си проведем нашето служебно там осъждане. Но те, може би, малко от малко ще се трогнат от това, което ще видят. И нашите контакти да стават все по-сериозни институциите. Нашата директорка Таня Симеонова има така голямото желание вече да има такива контакти, такива връзки. Особено сега около 20 годишната, надяваме се. Историята на радиото заслужава такава активна сътрудничество с ръководството на радиото. Но не само това. При нас има и от частни радиостанции. Аз имах щастието да работя 5 години като технически директор на Радио Експрес и имаме от Радио Експрес експонации там. И смесителният пол, който ползваме сега, той работи все още. Дълги години беше основният смесителен пулт на Радио Експрес. И предавател, и релейките. Много неща има там от Радио Експрес. Но то е единствено. Петю Пунчев преди време дойде. Ох, ах, их, обиколи целия музей. Непременно ще направим и така. Но го няма още. О, имах един приятел, който казваше ахо, ихо и после тихо. А той е приятел и на факултета, приятел и на радиото, не случайно е приятел. И на музея, поне реакцията му беше такава, очаквам. Петю, ела. Аз мисля, че за да се събере тази изключителна сбирка, която ние имаме, не обичам думата изключителна и рядко я употребявам, но сега ще си го позволя. Имат принос много хора. Не един, не двама, десетки, стотици. Ние сме направили списък на дарителите, който с всеки месец расте. При нас идват хора, наследници на големи личности. Скоро ни гостува внучката на уважавания от всички български оперен и оперетен певец Стефан Македонски. Тя донесе донесе първо един радиоприемник телефонкен, който го имат още от годините преди войната. Разказа спомени за дядо си, остави някои, сканирахме някои от списанията и изрезките, които тя пази, съхранява в неговия архив. И за да обхванеш тази изключително богата история, която има радиото, трябва да се прерови един масив от архив и да се оцее най-важното, най-интересното за посетителите. И затова в клуба, събирайки се повече хора, се концентрират различни гледни точки. Едните поглеждат от страна на техниката, други от страна на водещия, трети от страна на музикалния редактор. И така се получава една картина, която е много богата, много интересна. Една картина, която ти дава всички гледни точки на радиото. А радиото не е работа на един човек. Радиото е колектив. И ако го няма колегата зад стъклото, ние тук можем само да си говорим и никой да не ни чуе, и обратното. Доктор Антуанета Радославова и инженер Захари Миленков, уредници в Музей за история на радиото, бяха гости на предаването Нощен хоризонт. Заповядайте да посетите музея, уважаеми слушатели, още вторник. Още вторник. Тони ще бъде на смяна. Изключително интересен е нейния разказ. А и също време една много мила жена. Просто е удоволствие да я слушате и да се потапяте в тази история. Само да погледнете колко са дебели книгите, които е написала. И всеки ред е сигурно истината. Това е много редко. Това е много редко. До сега не е изплувало нито едно нещо, което да не е верно, което да е не така се оказва. Както е написано? Така че има какво да чуете, какво да видите. Аз съм вече от четвъртък, петък, събота. И аз бих могъл да разкажа понякога, колкото и да е нескромно, като изключиме старите радиоприемници, които не мога да съм ги слушал всички. Роден съм много след някои от тях, които са се появили, но почти всички технически съоръжения, които има вътре, с всички тях съм работил. И за всеки мога да разкажа интересни неща. Само да видите
по какъв начин, на какво се съхраняват най-ценните записи на Златния фонд, на тези матрици, за които се разказва какви ли не... Фантасмагории и приказки. Да. Благодаря но, и на но там може да, ги, да я видите, да видите. И да е пипнат. И да е пипнат. Да, много внимателно. Благодаря и на двама ви, че бяхте гости на предаването. Ние благодарим. И ние благодарим. Horizonte.